Добро утро от мен и сутрешната ми доза математика. Днес е втори ден от криза и ще спираме в Гърция. Санторини. Нещо, за което съм благодарна на себе си, е, че имам къси панталони. Защото нямаше да е забавно. Това не е сега работа. Миризмата по пътя затруднява ситуацията, защото не мога да си поемеш въздух. И това да си гледаш краката, да не настъпиш донки шит. Аз толкова се нагласих, толкова красиво бях преди 2 часа. Сега аз причам на донки шит. Продължаваме нагоре с стил и клас. Чао. Боже, колко е високо. А тата се чуди дали да яде кактус. Не се чуда, ще го яма, ама трябва да се фане с нещо финно. Човек, не се изява, моля се. Да стане нещо, да се чудиме как да слеземе. Не, трябва да се вземе по някакъв начин, без да се обудеш. Тоест да не го взимаш. Защото има иглички, които са като стъклени. Като го хванеш и то ти се забива и се чупи. И не може да се махне. Всеки луд с номера си. Те още си държат, че трябваше да се качим на дънки, аз още си държа, че това е мъчение за животното. Но като минеш половината път, почваш да се замисляш за кого мъчението е по-тежко. Крием се тук, защото ще ни изгазят дънки. Ама дръжте го, госпожо! Дръжте си мага! Аха! Дай да ни изгази, защото нямаш много контрол. Тия хора защо снимат мене? Да си снимат магаретата. Добре, живи сме! Живи сме! Продължаваме нагоре. А между другото кораба ни е там. Минахме с лодка до тук, аз забравих да снимам. Долу до тук пешачката. Както си му е ред. Поне да си изгора закуската, която беше минимум 2 палки. Пълничка и палачинка, и гофрета, и яйца, бекон. Това донки, защо ми изглежда, че иска да ме бута? Донки? Милички да е. О, не. О, не. Това беше ужасно. Санторини е лудница. Абсолютна лудница. Някакъв като туристически ужас е. И после като кажа, че винаги съм в крак с модата, да не кажете, че лъжа. Упорития ми баща успя да накара хората в... Ето виж как се чисти. Ти си държиш да си го изядеш. Как? Аз няма да ям. Положението е балканска му работа. Ето виж, това си яде. Ще яде. България. България. No food. You don't have has many thorns. Много е гадно. Много е гадно. Има семки гадно. Това не е хубаво. Много good. Thank you so much. There is for you too. Не сте от... Казах му, че му оставихме това, но не, благодаря. Колко говориш? Я кажи и тук. Имам си папараци. Айде да. Обяснявам къде сме. Той също си прави Къде сме ние, там са всички. Ясно. Положението е ясно. Very good sports. Ма защо? Това... Sports for botis. С това ще се къпеш. Това е ужасно стига. И е 15 евро. Едното е 15. 15 евро, човек. Why is this so expensive? Good quality. Yes, it's very good quality. Взехме си сладолет. Моя е с малина. Този трябва да е дубайски шоколад, който тече. И тата си взе... Лава. Тата реши, че е много забавно да ме полее с вода. И просто не е забавно, но кой да му каже. В момента си мисли, че е изял. Поредната гривна от поредното място. Махни, ти си тук. Тръгваме след Санторини.
Беше толкова дълъг ден. Просто нямам търпение да си легна и да се събудя за вечеря. Искам да видите колко е подредено тук. И това крипи нещо, как е сложено в средата на леглото. Аз съм точно до предната палуба. Няма никой по някаква причина. И ми е добре, че съм сама. Сега мисля да отида да направя една втора вечеря, защото защо не? Килограмите си ги нося в София. Един живот се живее. Айде. Днес е ден 3 от криза. И днес цял ден ще сме по море. И аз съм депресирана, защото си изгубих ерподките. Добре, че дойдоха да изчистят, за да ме изгонят от стаята, за да се размърдам. И отивам на басейн. Само и само, за да не стои да рева. Тук персонал е най-милия на цялата планета. В кораба е абсолютна лудница, точно заради това, че сме цял ден по море. И просто е скандално. Престрашихме се да дойдем на джакузито, въпреки че е студено навън. Да, моето ядене винаги изглежда по-гадно. Я покажи твоето. Че разгледах докато... Глей, салата с морски дар и салата морски дар. Видях си слушалките с кабела и се усетих, че не ви апдейтнах и за изчезналите ми ерподки. Търсих ги 2 часа в стаята, обърнах всеки матрак, всеки диван, всяко нещо. За да чуя накрая, че съм ги била забравила в ресторанта, всички са ги видяли, никой не ги е взел и са станали и после ерподките ги е нямало. Доста ми беше тъпо, доста се сдухах, буквално щях да се разрева. Днес е последен ден от нашия круиз. Сме в Неапол. Също е Хелоуин, което е много хубаво, защото най-после ще си изгубя костюма, надяваме се. Боля ме главата, сънувах кошмари, не знам защо, едвам спах. Може би защото вчера спах 3 часа на обяд от скука. Вчера цял ден нямах интернет на кораба и не съм свикнала да не мога да отворя абсолютно нищо. Мали, на тебе как ти подейства? Да, няма. В Италия. Не се крие, така е смешно. Така е още по-смешно. Спомнях си го по-забавно да си цял ден на кораб без интернет. Вчера ми беше само противно. Така оправих се с нагласата да ходя във фитнеса. Така че аз ще отида във фитнеса, защото ние така или иначе ще пристигнем в Неапол и ще имам интернет след 1 час. По-добре да правя нещо, отколкото да бездействам. Така че отиваме към фитнеса. Ето е така дългоочакваната покана. Друго нещо, което ме е страх все още да направя, е да питам отново на рецепцията за моите ерподки. Не мога да обясня връзката ми с тези слушалки. Искам си точно тях. Най-лесно ще си купа други. Няма да е толкова лесно, нали? И парите ми се свидят, но проблема е основно, че имам прекалено много спомени с тези слушалки. С Мали щяхме да ходим на фитнес, обаче нещо се отказахме. Кажи колко си изтичал вчера на пътеката. 3 км за 17 почивки. Да, да ядем. Как ще тренираме? Днеска трябва да издържим до късно. Хелоуин се зимно. Пристигнахме в Неапол. Слушалките официално ми ги няма. Ще се разрева всеки момент. Отвратително красиво е. Няма смисъл да се ядосвам за едни слушалки. Каза тя, докато се ядосва за едни слушалки. Чакаме да слезем към Неапол. И всички ми се смеят, че съм изглеждала като бабичка. Аз пък си мисля, че съм изяла с това шалче. Значи ти си го взела от втората употреба и всъщност това са дрехите на някаква умрела бабичка. Hello from Bella Italia. Най-после хора, сгради и цивилизация. Това беше моя край. Значи нашите стаи са някои от тези. Кога дойде, кога си купи шапка? Дай, тук, ако искаш очила,
Гучи, Прада. Не, аз искам Прада, аз си държа да ми е Прада. Аз ако знаех, че ще има толкова маркови стоки тук, щях да изчакам от тук да си взема очила. Ние слезнахме преди 20 минути от кораб, пълен сядене. И аз съм гладна. Налази ли съм ръвката? И аз бирата с ще я пия. Аз не съм виждала такава лудница. Сейлес. Ке? Сале лимоне? Сол лимон? No problem. На баш ще взема вино. Добре. Ой, чакай, аз нямам пари, бе. Аз имам. Едната дал 50, другата ми взе рестото и от 100 евро останах това без пари. Мадиела, следващата ни мисия е да помолим някой да му се кача на скутера, за да ме снимаш. Първо трябва да се сета това как да го кажа на италиански. Бонджорно. Poi posso fare una foto nel tuo мотоциклета. Ни строиха за снимка. Айде, май. Няма ли снимки? Не е било. Айде сега усмивки. Айде. Това беше най-мъчителното качване. Да бе, да, на Санторини, защото не беше. Ми не знам, това ми се стори по-гадно, може би защото съм с тънки. Но ми е топло. Добре. Реално си струваше. Това е малко крипи. Буквално си го представям как почва да ми говори. Много ми е страшно. Буквално така си представям как почва да си мърда ръцете и ме фаща за врата и ме убива. Тази ми вдохва доверие. Сега ще хвана как си мърда очите. Аз заслужавам да се возя в нещо такова. Всеки ден до университета. Успех. Много гори това. Ама айде да не изглежда толкова нагласено. Добре, окей. Wants to go to the Four Seasons to Orlando. Аз вече си ги представям как са седяли. Тук са си хенгаутвали Йосиф и Григорий. Ето го Йосиф. Музейното приключение приключи, отиваме да ядем. Колко пари е? Нали ще делим, бе, тя без пари. Гърмат. Ой! Кой е това? Ела да вземем ела. Ела. Не, кажи. Много е добро. По-хубаво е това. Там вкусно сирене. Да го опитам. Не. Да. Не. Слушам те ги. Това отвътре? Пробвай го, да. Извара. Извара, да. Има вкусна извара, реално. Виж тук отпред. Тата ще яде от агнощия. Как се кефи? Тата, това изглежда отвратително. Всеки си е топил ръце. Там къде. Така. Дойде време и за моя хелуински костюм. Слагам тук снимка на това, което трябва да постигнем. Това е Меган Фокс от филма Jennifer's Body. Това, което трябва да се случи е да преобразя моята рокля, която между другото вече носих в Санторини и мирише на магарета. Трябва да я преобразя в онази рокля. Тоест трябва да сложа черни панделки тук. Промяна в плана, защото това изглежда покъртително. И се получи, не знам как да го направя да стои стегнато и просто май ще го махна. Моля се. Маля, тук мирише на някакъв много хубав парфюм. Буквално изглежда като нейното. През тая да мине. Това, което остана е, че панделка долу няма да има, но панделка горе ще има. Така че много съм издокарала чокъра обаче. Едно към едно.
буквално почва да придобива страхотен вид. Сега слагаме обиците. Това, което трябва да направим сега е грима. За този грим аз имам много малко насоки, защото първо всички снимки са отвратително размазани. Второ, аз каквото и да направя, няма да изглеждам като нея. Обаче ще слагаме смело. И носът е по-тънък. Така по челото, защото в момента, в който се дигна така косата, ще е много смешно положението, предупреждавам ви. Проблемът е, че няма много черни сенки, които пак ще усложни процеса, обаче имам черен молив. Изглеждам мръсна. Ма чакай, аз на камерата изглеждам по-зле, отколкото изглеждам на живо, в интерес на истината. Нали? И нещо по устата тъмно трябва да е. Мама вика, никой няма да разбере, че си Меган Фокс, така че се успокой. Сега ще си ги лосваме косата. Юбе! Това ми е много гадно да си го сложа в косата. Аз съм го мъкнала до тук за тази работа. Не, иди. Мамо! Ела. Като ме видиш така, на какво ти напомням? Така, с косата назад. На сватбата на Леля. Най-грозната прическа, възможно, която са могли да ми направят за сватбата на Леля ми. Сега идва гадната част, че трябва да си наклепам цялата рокля с кръв. С пръсти ли да го размажа? Ами то си е баш петно при нея. В момента положението е много прилично. Само една секунда искам да го държиш така. Добре, май сме добре. Покажи. Няма. Тя искаше да се направи, да й течат кръв от очите и се направи на житената питка. Чувствам се като идиот. Делянчо ми прави бургер. Делянчо, който е най-сладкият кавалер. Добре, кюфте. Следващата стъпка каква е? Кашкавал. Да. Ще се справи сам, браво. О, ти с ръчички ще го пипнеш, добре. Так, цак, квадратче. Не е ясно. Иска се лук. Ами, не, няма да мирише на лук. Той е сладък розовия лук. Сладък е, ама пак мирише на лук. Леле. Повдигаме се на 4 крака. Браво. Супер е. Добре, така. Да прави ми го страхотно! Леле, то е смаш бургер. Делянчо ми правеше бургер до сега. О, да направи го малко феймус да изкарва париче. Ще изкарваме ли пари? Цукай ме. Много е сладък, прилича на бобче. Не се ходи гладен на купон. Ще купонясаме ли? Ям си картофки и бургер, за първ път ги пробвам. Днеска беше подобаващо. И така. Не, трябва да бъда снимана. Така че сега ще имаме кратка фотосесия. Ама за какво ти си? Точно такива, той е червено. Имаме го! Имаме го! Край на снимките! Благодаря на всички!